информирани, разбрахме и кой му е дал дебюта, а кой го е пуснал за неговия дебют в футбола, а именно това е Стойчо Младенов, когато Петър Витанов играше в ЦСКА. Така че, Пепи, какви са ти впечатленията от Стойчо Младенов? Какво помниш? Какъв е неговия подход в футбола? В тренировките? Ами, помня, той ме завпари отбор, още когато бях на 17 години. Година по-късно направих дебют под негово ръководство. Помня, че той изискаше много дисциплина и го изискаше от абсолютно всички футболисти, независимо дали са млади, опитни, дали си звездата на отбора или си някой нов. И смея да твърдя, че това носеше резултати и както виждаме, според мен доста бързо направи промяна в ЦСКА и вече се вижда неговата работа. Поне особено в мачовете им в Европа се вижда резултат от неговата работа. Абсолютно. Не си е Стойчо Младенов. Да, заповядай.